България и Румъния с най-малко онлайн покупки в Европейския съюз. За изминалата година страната ни се нарежда на предпоследно място сред останалите държави по електронно пазаруване, показва проучване на Евростат. В същото време фирмите у нас отчитат двойно разрастване на пазар. С мишка пред компютъра българин сърфира в социалните мрежи и онлайн медии, но все още предпочита да пазарува пред щанда. Шампиони по електронни покупки са британците с 82 на 100. Следват ги дъчаните и шведите. Ние, румънците, естонците и италианците сме най-неизкушени от онлайн пазара. Едва 17 на 100 от българите поръчват от стола вкъщи. Удоволствията са тези, които движат онлайн пазара като цяло в България. Най-големият проблем пред него в момента е липсата на доверие от голяма част от хората. Другия голям проблем е малкото навлизане на кредитни и дебитни карти като разплащателни средства. И от друга страна, тук 50% от населението има достъп до интернет, докато за Европа процентът е много по-висок. Българският онлайн купувач поръчва повече облекло и спортни стоки, отколкото храна. Учебните материали и четивата също намират своя пазар там. Тепърва се очаква разрастване на интернет търговията у нас. Бума на покупките онлайн беше миналата година. Тази година няма спад в оборота, но това пък се дължи на вкарването на много нови брандове. Спрямо съседните държави около нас, по доверие на интернет пазаруване сме на първо място. Профилът на българския онлайн купувач е до 30 години и работещ. Не е изненада, че по-активни са жените. За да не ви измамят, съветът е да си отваряте очите на 4. За текстовете с малък шрифт при условията за покупка, за отзивите в социалната мрежа от други потребители и дали има физически координати на фирмата, адрес и телефон.